Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е сряда и е време за вашият урок по английски. Скъпи зрители, продължаваме да изучаваме местоименията в английски език. Това се нарича pronouns. Pronouns. Какво е местоимение и защо са ни те толкова важни, че толкова вече много уроци посветихме на тях? Ами защото место и имение е една част на речта или една думичка, която замества някакво име. Прилагателно, съществително име или числително име. Така че pronouns на английски. Или започваме от там, откъдето завърши нашият урок вчера. Сега да видим първата графика на стената. И, скъпи зрители, аз ви обещах да ви изясня как се използва that's и колко много могат да бъдат вариациите на това that's. И сега ще посветим част от този урок на това. Да видите в колко варианти ще го видите и в какви преводи, как се превежда това на български. Тук също съм си позволила да използвам неща, които все още не сме ги изучавали, с които не съм ви запознавала. Но нямаше как иначе да ви обясня по-добре ситуацията, в която използваме това that's. Така че, ако искате, запомнете ги тези новите неща. Ако искате, не, ние естествено ще имаме безкрайно много уроци за тях. Но сега, днес ще говорим за местоимение и тази първа наша графика е посветена на that's. That's wonderful. И сега, първото изречение. I have a new job. Което означава имам нова работа. Вижте вече и жълтичкото изглежда по-хубаво на екрана ни и може да се чете навсякъде. Така че графиките вече ще са малко по-весели, в тях ще имаме и жълтия цвят. И на това, че приятелката ми има нова работа, аз отговарям That's wonderful. Това е прекрасно, чудесно. That's wonderful. Използваме that's и превеждаме това е прекрасно или прекрасно е, чудесно е. Следващо изречение. I made a mistake. Направих грешка в минало време. I made a mistake. След това, ако примерно идва детето ви вкъщи и казва, о, днес на изпита направих грешка и ви казвате, That's okay. Няма проблем. That's okay означава това е okay или в преносния си смисъл няма проблем. That's okay се използва в този смисъл страшно много в английски език. Ох, днеска съм си забравила, отивате някъде да попълвате някакви документи и сте си забравили една част от тези документи, примерно. И ако може да се мине без тази част или могат да ви набавят, чиновника ще ви каже That's okay. Ще ви дам друга апликация, примерно молба за работа да попълните. В такъв смисъл се използва That's okay. Следващият ни израз или сценарий, аз казвам I am leaving. Тръгвам си. И казвам това е край. Няма повече. Този израз на английски отново съдържа That's. И обаче е съвсем кратичък и се казва That's it. Това е. Край. Няма повече. That's it. В страшно много ситуации се използва в преносният си смисъл. That's it. Повече няма да говоря с теб. That's it. Взимам си багажа и си тръгваме. И си тръгвам. В този смисъл. Край. Преключвам. That's it. Повече няма да уча за днес. Много ми дойде. That's it. Окей? Okay? Така че, да видим. That's wonderful.
Това е прекрасно. That's okay. Няма проблем. That's it. Това е край. Приключвам. Преминаваме към следващата графика. Да видим сега други такива изрази цели с това. That's. Да видите колко му широко потребата. That's the problem. Първото ни изречение. Това е проблема. Говориме на някой нещо и точно по този начин, както и в българския, се превежда. That's the problem. Okay, that's the problem. Това е проблема. В случая, например, говорите за някаква ситуация. Или пък аз казвам, оле, аз съм много трудно запомням в час. Това ми е единствения проблем. Окей, да, ама това е проблема. That's the problem. Следващата ситуация на that's може да бъде that's right, която също страшно често се използва. Означава точно така. Така е. Правилно. Някой нещо ми обяснява и аз викам да. Правилно е. Точно така. Използваме изразът that's right. Това са всички изрази, които, ако трябва логически, граматически да се опитате да си ги създадете на английски, няма да прозвучат с правилното им значение, защото половината от тях са в преносен смисъл. Така че запомняме ги такива каквито са и с това, което сме ви дали като превод. И тези другите, с тях се запознахме. That's it, край. Няма повече. That's okay, няма проблем. Например, също това that's okay страшно много се използва. Идват в ресторанта и казват, о, ма вие си поръчахте супичка, пилешка суп, обаче ние нямаме пилешка, може ви предложим шкембе или телешка. И ви казвате, that's okay, нали? Няма проблем. Така, that's fine също е нещо подобно като няма проблем. И също в същия смисъл се превежда се като това е добре, добре е. That's fine и that's okay са много близки по значение изрази. That's a fact е нещото, което ние на български превеждаме. Това е факт, нали? That's a fact. И което също в определени ситуации, където ви потрябва, можете да го използвате като изречение, като фраза. Това са всички тези изрази ви ги давам, защото е заместена думичката that, която беше обекта на нашият предишен урок. И си помислих, че мога да ви дам и такива доста идиоматични фрази, които се използват много в ежедневието. That's the problem. That's right. That's okay. That's fine. That's it. И that's a fact. Сега мисля, че на следващата ни графика съм създала въпроси, за да можете да видите как тези изречения стоят във въпроси. Как тази думичка стои във въпроси. Как тези изречения можем да ги превърнем във въпроси. И какъв е техният смисъл, когато те станат въпроси. Is that a problem? Питаме нещо. Окей, пак... Пак ситуацията в ресторанта няма пилешка супа, има други и те ме питат, is that a problem? Нали, това проблем ли е? И аз казвам, no, that's fine, that's okay. Нали, is that a problem? Вижте, that минава на второ място, сменя се местата с is, нормално изречение, което създаваме въпросително изречение с глагола to be. Просто сменяме местата. That, казваме, е местоимение. То за мен е някакво место. В случая е подлог. Is that a problem? No, that's fine. Oh yeah, it's a problem. Окей, другия отговор. Да, проблем е. Искате да питате някой, верно ли? Така ли? Ма наистина ли говориш? Така, верно ли е това? Is that right? Той понякога се използва и с лек сарказъм. Но това ще ви запозная с
тези идиоматични фрази по-нататък, където има и сарказъм и различни ситуации. Просто запомнете, че that's right означава верно е, а пък въпросителното му значение е верно ли? Така ли? Верно ли ми говориш? Is that right? Окей. Щом казваш? Другото, is that okay? Това добре ли е всъщност? Добре ли е? Не ми звучи на мен. Това окей ли е? В смисъл, има ли проблем? Даже не съм сигурна как на български. Не съм сигурна с коя фраза да го преведа на български, но да кажем ситуацията. Is that okay? Няма супа днес. Is that okay? Като има ли проблем? Нали? Това окей ли е? Добре ли е, че няма супа днес? Следващото изречение. Значи, освен че имаме is that okay, много често ще чуете is that okay with you? Това добре ли е за вас? Is that okay with you? Можем ли да вземем детето ви и да го заведем на плуване? Is that okay with you? Ако детето ти дойде с мен на плуване, is that okay with you? Нещо като разрешение, като позволение. Запомнете го този въпрос, много често ще ви бъде задаван в тази форма with you. Okay? И последното изречение, is that it? Това всичко ли е? Както положителното беше, that's it, тръгвам си. А въпросителното изречение, is that it? Искате да питате някой, примерно, или идват и ви взимат поръчка в ресторанта и ви казвате, окей, аз ще ям супа и донесете ми една вода. И те ви питат, това всичко ли? Is that it? Такъв, това е смисълът на изречението. Или говорите с някой и спирате и отсреща човека, който говори с вас. Is that it? Нали, това ли е всичко, дето каза? Окей, преминаваме към другата графика. Сега, да сравниме малко this and that. Is that this your brother? Значи, тези две неща, тези две думички могат да се употребява смисъл. Ние на български, вижте, питаме това брат ти ли е, но можем, но на английски могат и двете неща да се използват. Това брат ти ли е тук на снимката, а онова там брат ти ли е? Нали? Смисълът на тази графика да ви, особено на първото изречение, да видите, че всъщност местото на that и this стои едно и също в изречението, а понякога много често се покриват и като превод. Значи, is that your brother and is this your brother? Ние на български превеждаме това брат ти ли е. Така че много е объркващо понякога кога да използваме this, кога да използваме that. Освен тези две правила, които ви дадах вчера за използване, едното е близо, другото е далече, и това правило, и това идва най-вече с практиката. И сега, питаме второ изречение. Hey, James, is that you? Когато, примерно, някой не виждате кой е, някой ви се обажда по телефона и може да попитате, това ти ли си? А на английски се пита, is that you? Okay? Не се пита, are you, James? Ти ли си, буквално не превеждаме. Използвайки буквално, нали, глагола to be и аз, или ти, или лично местоимение. Тук буквално не можем да преведем. А израза, за да питате някой, това ти ли си? Is that you? Hey, James, is that you? Hey, mom, is that you? Това е. Това ти ли си? Следващото изречение. What is in that this bottle over there? Какво има в онази тази бутилка? Over there в кавички, ей там. Нали? Можете да попитате, ако бутилката е до вас, what's in this bottle? А когато бутилката е по-далече, питате, what's in that bottle over there? Чувате bottle, бутилка и се чуете защо звучи като barrel. Това е
американското произношение. Когато имахме двойно ти, понякога се чува по-скоро като ди. Парал, потилка. Продължаваме със следващата графика. Да видим още къде използваме this and that. Окей. Използваме ги тези две неща. This and that. Тези две местоимения, когато казваме тази сутрин, този следобед, тази нощ, тази вечер. Когато искаме да определим точно моментът на извършване на действието. This week, this year, this summer, you know, използвате, you know, използвате го по този начин. Или тази седмица аз няма да бъда тук. Използваме this morning. А кога използваме that morning, that night, е нещо, което се е случило преди и питам, hey, помниш ли онази сутрин, когато... Да. Нали? Помниш ли онази вечер, когато еди кво си? Нали? Или онази вечер, когато бяхме покрай морето? Онази? That. Онази сутрин? That morning. Онази вечер? That evening. Обаче, тази седмица, тази сутрин, this week, this morning, се използва this. Значи първото изречение означава тази седмица, тази сутрин, този следобед. Второто изречение имаме онази сутрин, онази нощ, онази вечер. Преминаваме към следващата графика, да видим ние ще приключим ли. Ето вече преминаваме към множествено число, на което въобще не му обърнахме внимание миналия път. Множествено число на that или онези. Да видим как превеждаме ние това на български. Въпреки, че преводът на those е онези, да видим как казваме ние. Those are my co-workers. Онова, можем да кажем, ние казваме на български, онова са мои колеги. На мен ми звучи съвсем, съвсем правилно да кажа, ей там онова са мои, онова са мои колеги. А също казваме и онези са мои колеги. Така че смисълът по принцип тук е, че говорим за неща, които са някъде по-далече. Не са тези мои колеги, които стоят тук или пред мен, ами там, онова там са мои колеги. Ние използваме those, го превеждаме и като онова, и като онези. Следващото изречение. Питаме, are those guys her co-workers? Co-worker, да знаете, че означава колеги на английски. Co-workers. Онези момичета, или guys, означава момчета. Онези момчета, нейни колеги, изречението не съм го довършила, онези момчета, нейни колеги ли са? Окей, okay, това е въпросително изречение. Are those guys her co-workers? Are those guys? Окей? Okay? Онези момчета, нейни колеги ли са? Това е когато използваме those заедно с съществителното. И последното изречение, което сме посветили мисля на those е those buildings are nice. Тази графика е посветена на those. И those в последното изречение трябваше да е червенко. Цветовете малко тук не сме ги оцелили, но those buildings означава онези сгради са хубави. Are nice. Those buildings over there. Окей? Okay? Онези сгради са хубави. Да видим следващата графика. Така. Това беше всичко, което аз имах да ви казвам за those, that, this and these. Значи, изчерпахме възможно най-удачните и тези ситуации, които най-често се употребяват в живота.
Така, знаеме къде се употребяват, изчерпахме употребите на this, that, those и показателните местоимения. Сега има едно нещо, което изпуснах да ви кажа, когато говорихме за лични притежателни местоимения. И това е нещо много важно, защото има голяма разлика между това, което е в български и това, което е в английски. И ето и правилото. Понеже продължаваме с местоименията, мога да си позволя тук да отворя една голяма скоба и да ви дам още едно важно правило. Когато използваме лични притежателни местоимения, пред тях не може да има нито неопределителен, нито определителен член the, нито неопределителния член a или n. Запомнете, когато използваме лични притежателни местоимения, тези, кои са личните притежателни местоимения? Това бяха моя, твои, нейни, техни, ваши, негови. Окей? Okay? И ето ви сега ще ви дам примери, за да видите, да видим така, примерите. This is my blouse. Кое е тук личното местоимение в случая? My, личното притежателно местоимение. This is my blouse. Видим как се превежда това на, на български. Това е моята блуза. Сега, на български ние превеждаме членувано. Вижте го това, та блуза. Значи това тук е членувано на български в българското изречение. This is my blouse. Това е моята блуза. Обаче, в английският не можем да използваме the или a пред личните притежателни местоимения. И ето какво имам предвид. Не можем да сложим the пред my blouse. Или не можем да сложим a пред your friend, my blouse или всяко друго лично притежателно местоимение. В английски това е грешно. Ние на български членуваме и да не се объркате, да вземете да сложите някой определителен член пред моята блуза, пред моя приятел, пред твоята кола. Такова нещо не съществува в английската граматика. Значи the, a и n, неопределителни, определителни членове, не могат да стоят изобщо пред словосъчетание, в което има лично притежателно местоимение. Това задължително трябва да го запомним. Сега да видим следващата графика. И сега продължаваме. В английското изречение, с изключение на повелителното, трябва да има подлог. Значи, задължително, това съм го споменавала и преди, сега ще наблегна на него, субект, който да извършва действието. И ще ви кажа защо наблягам на това. Когато обаче няма такъв субект, няма подлог в изречението, има думи, които слагаме в английския, за да играят ролята на подлог. И отново, скъпи зрители, тези думи са какво? Местоимение. Думички, които заместват името или заместват подлога. И ето ви сега на следващата графика. Първо да ви кажа какво е повелително изречение, защото с изключение на тези изречения всички останали трябва да имат подлог. Но тези изречения, при тях, това са единствените, в които не е задължително. Това са повелителните изречения, които ви казват стани, седни. Това са нещо, което ви повелява или се заповядва с това изречение. Примери. Close the door. Затвори вратата. Те завършват обикновено с удивителен знак. Go away. Махай се. Be patient. Това ми е любима фраза. Бъдете търпелив, търпелива, търпеливи. Фразичката be patient може да е в единствено, може да е в множествено число. Това е повелително изречение. Това беше лека скоба. Преминаваме. Сега да видите другите изречения. My mom is a wonderful person.
моята майка е прекрасен човек. И сега, ние казваме, продължаваме на английски, говорейки за майка ми, на български, пардон, говорейки за майка ми, казваме, красива е, щастлива е. А в това изречение нямаме подлог, няма субект, но в български е звучи добре, в български е граматически правилно. В английския не може да има такова изречение без подлог. И това на английски ще прозвучи She is beautiful. Okay? Въпреки, че на български не е задължително да имаме подлог в случая, защото вече знаем за кого говорим. My mom is a wonderful person. Нали? Тя е чудесен човек и е красива и е... и е с голямо сърце и е такава и онакава без подлог, в английския трябва да има подлог. И не може само да сложим изречение като is beautiful. Много често това се случва с нас, българите специално и с хора, които говорят езици, в които такова едно изречение без подлог е нормално. В английския такова няма, окей? Okay? Is beautiful. Това не може да бъде изречение, запълнено изречение. Трябва да се каже кой е красив. И затова съм написала, че е какво? Wrong. Така че запомнете, всички други изречения трябва да имат подлог в тях. И сега да видим какво сме написали на другата страница. Ами, още един такъв пример. The house is big. Най-голяма грешка се прави с това it's. The house is big. Окей, започваме историята. Тази къща или къщата е голяма, говорим за някоя къща. И казваме, но е топла. И в български това, но е топла, звучи съвсем прекрасно, без да кажем, но тя е топла. Топла е, звучи окей на български. Но в английския не може, вижте последното изречение, където сме написали wrong, but... Is warm. Не може да си ставите такова изречение без да има подлог в него. Затова второто ни изречение. It's warm. Така че, когато нямаме субект в изречението, времето е хубаво. Да, топло е. Заместваме с it. Защото изречение без подлог в английски не съществува с изключение на повелителните изречения. Много ми е важно това да го запомните. Значи, винаги помнете, трябва да има подлог. Не може да кажем is late, късно е. Както казваме на български. Казва се it's late, it's warm, she is beautiful, he is here, а не само тук е. Окей? Продължаваме с следващата графика и исках да кажа, че това it също е местоимение. Така, значи това, което виждате на, на дъската, са също две местоимения, които се използват за избягване на повторение в английското изречение. One и once. Номера one и once. Ето сега как се използва, как се използва не тази графика, колеги, следващата, ако може, ще преговаряме друг път. Ето сега, one, как се използва. Those girls are my sisters. Значи, онези момичета са мои сестри. Това е прекрасно, идеално изречение. Онези момичета са мои сестри. И сега искам да кажем, високата, на български казваме, високата е Джун, а русата е Джанет. Обаче как? Звучи това на английски. За да не повтаряме the tall girl, за да не повтаряме girl, казваме the tall one is June and the blonde one is Janet. Това one замества girl. Защото на английски не можем да кажем само the tall. Okay? The tall is June. А се казва the tall one.
трябва да има определени и за да не повтаряме girl отзад, слагаме думичката one, the tall one. Голям, високата е еди коя си, а русата еди коя си. Това е винаги, обаче, когато отпред сме имали друг subject, друг, вече когато сме говорили за нещо преди това. И за да нямаме повторение на съществителното, за да го избегнем, можем да използваме one, а ones е за множествено число. Само ще ви дам пример с последната графика, точно за една секунда, защото не свършва времето, както винаги. Вижте, кои са твоите обувки? И казвам, the ones on the left. Онези в ляво, the ones, вместо да кажа the shoes on the left. Или the ones on the right. Или тези в дясно. Или казваме другото изречение, the blue ones or the red ones. За да не слагаме там отново shoes и да повтаряме the blue shoes or the red shoes. Okay? Слагаме това once. Запомнете го. Това беше всичко от нас за днес, скъпи зрители. Вие ни пишете на нашата Facebook страница. Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Goodbye!